Така, тука сам горе. Иду идея до Катония сам увидишь когда совернем. После один от нас соби. Не чи докат ме обиждаш и измислих начин как да се приберем. Ще спреш ли? Излезем от стъклото, от леда. Мен си ме обличам в леда. Много айтеми ли имаш в инвентара? Метни ми най-важното. Защото е мой план. Ти да беше измислил план. Ще му обишко беше измислил че това план. Бейте се сам да им го убиеш, ще правим. Така. Еми, кола помисля, аз така. О, някаква странна си вода. Къв си че бе, травестит? Зехлига, къде? Ето я, зех синя, имаме чистка. Също сега ме три губи напа... Имаше някаква странна руда, ето че видно ми да такъв процент има в Йокбокс мода. Нали определен процент има, че падне това и онлайн ми падна мечисти рубин. Где има телепортира малко каса урок, ще взема и тогава. Да, и телепортира има вече. То е много пък, не мисля. Аз и сега трябва да се разгледам енчантите, защото като правим света, като го върнахме, имах достатъчно така. Efficiency, efficiency, unbreaking efficiency. Странно. Не, не, също не е странно. Така, сега. Sandstone. Така, сега сложа не то, чове. Сега ще направя recipe book, за да видя как се правят Middle Ages стъкла. Не, също смисля, че се сещам как се правяха. Да, точно така се правили. Само, че не всички, само е толкова. Значи рубините, значи аметистовете. Окей, така тук. У, цветничко, цветничко. Така. Книжка. Инксакове имаме ли, бре? Имаме. Как се правеше книгата? Е, инксаки, това ли? Да, така се прави. Така, каса, вау, каса, стоун. Ся, можем да правим фарча, така, които не знам за какъв чип ми са. Да, чакай, ще сложа и мое какво е. Сейчас имам... Малко смръдни шкратунта, нали? Значи спичи го е това 14, че печката няма място, сложи цял стек. Имам въглища, сложи цял стек. Такова са печи.
Твоя страсть, свет нам после. Что с нас после мужа известно с Раскова? Раскова. Така би трябвало да им даде achievement. То взех два achievementа, сега за копър ми трябва achievement. Опа, побих дупка в къщата. Ще оправиш ли? Ето едно подаръче. Така. Готино. Цветно стъкло. Ела, видиш какво цветно стъкло слагам. Нота с къща. Лесно. Турни малко стъкло в печката. Бъ, наистина са печени. Чакай малко. Опа, направих дупка в къщата. Така. Просто ги слагаш, трябва да го взел вече. Така. Това да си върна и тук отстрани. Именно, аз това лудия по тако са прави. Какво обикновено ли? Ела. За какво ти е? Аха. Аз след малко обаче спирам, снимам сам си довърши основите на къщата. И защото така, ще не се снимам много. Сега и това ще ползвам. Така. Рандум стоун сандстоун къща проектирана. Кое това бе? Фар чарм бли? Така. Сега. Не, това всъщност тук ще е джамове. Сам че ще са обикновени джамове. От глас пей.
Ако някой случайно играл с този мод, да пише какво са прави. Чармовете за къв чеп не са да пише. Така. Така. Знаете, още едно стъкло ще ми трябва. Някой се прибра току-що. Така. Така, така, така. Да, знам. Не, едва ли не вярвам аз. Наистина ли? И не ме базикаш. Брал бе. Така, имам 3 излишни левела към енчантинг дупката. Дабе, дабе, дабе. Сега ще похакам 3 левела. 3 левела на вятъра за Бейн в Астро Ботс. И каква е тази шитня, ако някой може да каже. Качи ли съм тръгнал пак? Точно спаяция са кетча. Ко знаеш кетчмания спаяц? Хората го обичат, бе. Вадя някакви мачете за тук паците, ги спуквам от кеч. Браво на тебе. На всяка е. Сега. Не, това няма да го правя така и скъхама. Бая от какво. Така, Гласпи. Ей, че двете сейчас ще ги шупя. Кво? Скво. И то ми здесь заполотен. Така. Добре изглежда. Да, вот такие буквы еще. Трицветно стакло сега ще ми трябва. Ето че е един подарък, сам да го направя. Така. Сам час и сега чам да копам, че ми свършиха. Оставям, че една стена е така насред къщата.
такая. Ага, ногу вистані 100 мод. Угу. Добре, чую, с лосейчиками огонь ставлю, а мене его. Слышу, скоро сам не шкодит, может быть, рада, выкажем, вопрек, че вас хищни вы интересуете, доста моду вы пройдет вас, как мне инсталлирами. Значит, коште 4. Така. Ту ме яй там спак не сам магнал, сурно има горе, до ся са врязкали, магни си ту ме яй там. Моя вещь искаран. Когда смысл увижу счастлив, так как смысл искаран. Ка я вам сегодня на каштурка. Так, а всякую щегра прач на полный забрай. Може освітніш, мабуть. Всім забрав кошча. Мовчиш забрав, ніж щегра прай, кощегра прай. Чекай, що дойде за 3/4 по цьому. Ууу, сечерса. Тука ли сам играл в свободе, тука ли сам играл в свободе, тука ми сахал в свободе. Така рандом мачете, аз пак мачете. А да и няколко палатки смятам да ида аз на палатка. Не в реалния живота тука, в реалния живот бих могъл кажа, че ми купуват нов телефон. Можеш на български да укажеш, нали? Да, палатка най-точен израз. И ще пеем па, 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 палатка. Сега фенсове. Да. Метни га, знам как се ползва. Дай. Не бе, не, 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 дай, дай, по друг начин, по-специфично е. Метни га, моля та. Моля та искам аз да го сложа. Само кажа, ей там отзад, ей тука. А? Ей тука и без това, имам яс, сега. Къде, ей тука? Ей, къде е входа? Не, има, има, спри, спри, спри. Спри, бре, спри, бре, аз. Нали това ти казвам, бе, мръдни се. Никак. То сега нещо често има ли? Няма. Така, сега си направя малко тресчици. Осем. Браво на тебе, който искаш ползвай. Чакай, идвам да помагам. Так му щях да кажа преди, дигнеш някакво нещо във въздуха и че. Така. Нищо не виждам дед да правя, така че се прибирам. Къщата ми е готова някъде.
печка, двойная честь, печка, такая. Не, слушай, всем буду выходить. Двойная честь, две печки. То все сам трясся, зима, малку честь, увы. Сколько она праде? Да. Мина кифат главно да нещаят мога да стоя и такива. Да, пък. Да, стените, тя ги признавам. Кое това? Не знам, може би. Да, бе, разбрах. Еми, викни един крипър и ще разберем. Да, напълно. Сега. И тук сега ще са стълбите към втор... Не, всъщност стълбите ще са и тук. Сега. Тук в туалетната да освечим. Да не вземеш да умреш. Ага, ясно. Така. Ще оправим на бързичко. И що пак ние да сме направили, Крипър е виновен. Да напреследваш тука бедни хорица. Така, махам половинтонен. Щях да идвам за дърво. Вот имаме 7, я ще ползвам 6 с него. Забележка, нямаме нито едно вълна. Вълна. Имаме пажна, ама нямаме стигния. Знам, ама нямаме и от нея. Я ви да мога ли да направя бяла с бомбил? Добре, защо не може да се сменя цвета на вълната към бял? Това е много насрано. Не съм то удрял. И сами имал 3 честа направя, за направих чах, както и да. Така, общо така. Кобре. Кога направи, бре? Я веда имаме ли за още една? Имаме. Ще направя, че сам каска, че за сега нямаме излишен айван. После ще правим каски, чули? Ими, що ни кажеш? Дай ги тука. Оставам се сам, че бронята тука. Не. Ма ще направя и обувки за двамата, така че метни. Какъв айрон, бре? Значи на тебе не.
Соблюдаемо. Это с навер часовника, слышишь? Добрый. Есть кайф вам. Така, аз трябва да ставам, така че това беше от мен. Не знам обаче, това беше от мен, аз трябва да ставам. Също ми мина нещо по резюмето да направя. Чакай. Айран, айран. Аз взех. Колко дадеш иначе? Как беше дай той кин... Ай сега пара Кингс Уорд. Аз си имах в моят чест горе, ама аз ги хабя. Както и да, чао.